Уважаеми господин президент, уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, скъпи приятели! Приветстваме ви с добре дошли на територията на акционерно дружество Алкомет. Днес стартираме проект разширяване на продуктовия микс чрез инсталиране на линия за непрекъснато леене, линии за производство на профили, универсален фолиев стан и съпътстващи съоръжения. Той е на стойност 140 милиона лева и предвижда разкриването на нови 160 работни места в 3-годишния период на изпълнение. Уважаеми господин президент, за нас е чест да ви видим днес сред нас. Ще ви разкажа една кратка история, без да бъда многословен. Закупихме акциите на тази фабрика преди 25 години. Вследствие на инвестициите, които направихме в годините, днес се превърнахме в една компания, която прави износ за Европа и за Америка. За мен е истинско удоволствие, мога да ви кажа, че съм изключително впечатлен да бъда в предприятие с 40 годишна история, едно от 100-те най-големи в България, но и най-голямото на Балканите. Предприятие, което е с ключово значение за региона на Шумен. Да пожелая на всички служители на Алкомет здраве, все така смела визия и ефективен мениджмънт. Да ви е честита новата инвестиция, новият цех и на добър час. Благодарим ви, господин президент. Благодарим.